Жените и министъра е новата последна за сезона премиера в драматичен театър Сава Огнянов. Казвам добър ден на Крум Гергицов. Последната седма премиера е озаглавена "Жените и министърът" и е по комедията на Стелия Костов "Новото пристанище", една пиеса, която в нашия театър бе направена през 1995 година. И ето, че тя отново е извикана на живот от това, че Стелия Костов е много актуален с проблемите си. И в тази пиеса става въпрос за това как един министър, докопвайки се до властта, той овладя не само от манията за пари и за власт, но и за красиви жени около себе си. И оттам се разиграва така комедийната ситуация около него. Интересното е това, че в спектакъла главната роля на министър Кочев се изпълнява от известният комедиен актьор Христо Гърбов, който за трети път участва в наш спектакъл, а неговото участие гарантира, че така зрителят доста ще се смее над неговия герой и над героите в пиесата. Да кажеш постановъчния Постановката е на Пламен Панев, сценографията е на Цанко Цанев и в ролите ще видим актьорите Венцислав Петков, Иля Пепеланов, Косьо Станев, Любомир Кънев, Тихомир Благоев, Антония Чепарова, Евгения Явашева, Петя Венелинова, Татяна Цветкова и Яна Стефанова. Да кажем, че премиерата е тая вечер от 19 часа и в четвъртък от 19 часа също.